Венков подава към Любовитанов, влиза Любовитанов в наказателното поле, подава към свой съотборник Драги Коцев. Какво ще направи Драги Коцев? И това е 1 на 0 с попадението на Христо Спасов в тази 54-та минута. Най-накрая крепостта на Светкавица бе превзета. Отива Христо Спасов при към Мишо Венков, достига топката. Венков подава към Йорданов. Какво ще направи той? И това вече е не. Това няма как да бъде 2 на 0. От нея се възползва Христо Спасов. Какво ще направи Спасов? Влиза в наказателното поле. Сам срещу Тодор Тодоров и праща топката в близката горичка до стадион. Даниел Георгиев отляво. Преминал по крилото. Даниел Георгиев центрира. Излиза Йордан Тодоров. Тодор Тодоров разминава се с топката, след което ударът на Валери Георгиев едва не намери на рамките на опразената.